Тези двамата сега не стояха от външната страна една къща до една печка, напред една снимка, така с жена. Аз казвам, не, аз правя снимки в спалните. Нито знам дали имат спални, нито нещо. И те влизат, най-красивото нещо, което съм запомнил, що имат по 10 деца. Защото тук работа е много красива. Влизаме, първо, изобщо не знам, че може да има Исус тук икона. Те след някакви секти им дават пари там, цял ден палят свещи. Вижте колко снимки държат тези хора. Коя българска спалня има толкова снимки? Няма. Обаче, те, вижте ги как са облечени. Сега на спалната свят и циганата вика, чакай да си пусна косата. Никой че ме интересува дали си. Не може в спалнята да се легне без да си пусна косата. Ясно ли? Ето е снимката пред вас. Никога не забравям това чудо, защото иначе няма да е истинско. Това е страхотен театър, който аз не го режисирам. Те, артистите, решават какви са репликите, визията и какво да е. Малко е разхвърлян. Викам ти, ако знаеш, в моята спалня колко е разхвърлян, той изглежда направо като хотел. Знаете ли, този човек е издал апандизъм. И мисли, че е на свобода и работи в леярната. Че то тук е по-зле в затвора. Тук той трябва да се изкара парите за яденето, пък там му ги дават и да не работи, ако ще стои толкова. Стоян Вола, виждате. Това са хора, на които аз им бях шеф. И ще кажете, кой ни разказвате в снимката? Ама аз разказвам историята на снимката, не как съм я направил, с коя апарат, къде не ме интересува. Стоян Вола, знаете ли, защо му е прякора Вола? Защото върши работа толкова, колкото 4 човека. Само че до обяд. След обяд е мъртво пиян. Това е последния ден, когато Стоян Вола излиза в пенсия. И той умира от яд, че го пенсионират. Вие не знаете какво бачка. Това е нещо ужасно. Вижте средата. Това са железа, някакви. И той щеше да ме убие, докато държа апарата в ръцете си, но поне съм му началник и не може. И виждате лицето му и на другия ден не е на работа. Сега, всичкото и какво значение има? Обаче има значение, ако вие дигнете апарата си някъде срещу нещо. Да си давате сметка, че там отзад стои нещо. Човешка съдба ли ще е случайност ли? Красиви неща ли? Мамка му. Трябва само да сте там. Фотосинтез с място за фотография, хора, идеи, празнувам своята 10 годишнина. И по едно странно стечение на обстоятелствата, точно преди 4 години отворихме това място, в което всички вие сте наши гости в момента. Тази галерия, в която имаме удоволствието да покажем една изключителна фотография. Тази кафе галерия, библиотеката, мястото ни за срещи, този магазин. И това се случи преди 4 години на тази дата, 16 юни, и ще ни позволите този малък изблик на гордост. Искам да поздравя всичките си колеги, целият ни екип, който направи това възможно. И искам да кажа, че се радвам. Кръстихме се с много сложното име фотосинтез, когато започнахме. И си казахме, че ще бъде място за фотография, за хора, за идеи, а не просто магазин. И мисля, че по някакъв начин, показвайки това, което ще видите горе, и правейки това, което правим всеки ден, сме успели да се справим. И аз наистина не знаех, че днес ми е рождения ден, когато си отворихме ето това местенце тук. Днеска го видях и си казах, това случайно. Точно в този ден да покажем точно тая изложба.
И искам да ви прочета нещо, което е за моите колеги, за целия ни екип и Петро, с който събра тези годи хора да правят нещо шантаво, ненормално, но в което всички си намерихме място. Баща ми казваше: виж моето момче, само човекът, който гледа надолу и слепецът, няма да види падаща звезда. И аз се радвам, че тук сме се събрали такива хора, които продължават да се гледат за падаща звезда в небето. И така, от мен. И да не знае кой е нашия гост. Това е Гаро Кашичан с неговата изложба, пристигнала от Италия в една червена чанта и донесена от Серджо Джанела. Бих искала да аплодирате нашите гости, които предложиха да подпишат ето този каталог на изложбата, която Серджо Джанела е показал в Венеция, и да го подарят на създателя на това място, Петрос. Благодаря. Сега обърнете. Мразя дълги речи при изложбите. Виждам, че това не е събрание. Само една дума. Тук не е събрала и истината. Но личната истина. Не е обща. Тази вечер, благодарение на господин Поджанела, аз ви предлагам само моята истина. И ви благодаря. Allora, io sono molto interessato a questo discorso. Figli che mi sembra. And thank you for bringing his books to Europe.